Момент, шалчета ми, шалчета ми. Дами и господа, ето ни пак и нас. Знам, че броите секундите, които ви делят от изпълнението на Люси. Няма да ви държа в напрежение, затова казвам, Люси, сцената е за теб! Ти си! Страхотно, страхотно! Браво, Люси! Дами и господа! Ела при нас! Ела при нас, Квадор! Дами и господа, за вас беше огромно удоволствие! Гости ми бяха супер! Но аз леко издишах, защото ми беше тежко! В неделя обаче шоуто ще е яко на помпа, но то ще бъде един голям празник с участието на митичната Весна Змиянат! Това не е за изпускане! Весна Змиянат ще ни е на гости! Нали? И мис Гергана Гунчева! Не
пропускайте нито секунда от 22 часа по ТВ2. Чао! И ако някой не ви слуша, му кажете: ей, животът не е просто шоу, животът е вечерното шоу на Азис. Останете с окна! Обичам ви!